Този поздрав е направен от Любомир Андреев от Одърне специално за неговото семейство, за жена му Мариана, за сина му Андрей и за дъщеря му Даная. От сърцето с обич гори, Любомир го подарява за семейство, що обича. За Мариана, нежна жена, до него в радост и тъга, с усмивка топла и душа добра, тя е неговата светлина. Мариана, Андрей и Даная, вие сте му силата безкрайна, домът ви с обич е огрян, със семейство човек е богат. Този поздрав нека се помни, с много щастие да ви сплоти. Любомир с гордост го изпраща, семейството си той обича. Андрей пораства смел и силен, с поглед честен и непобедим. Баща му вярва и мечтае голям човек да стане. А Даная, слънчице красиво, с усмивка прави всичко живо. Татко пази я с любов голяма, най-скъпото в света му тя остава. Мариана, Андрей и Даная, вие сте му силата безкрайна, домът ви с обич е огрян, със семейство човек е богат. Този поздрав нека се помни, с много щастие да ви сплоти. Любомир с гордост го изпраща, семейството си той обича. От Любомир Андреев с любов голяма, за най-скъпите неговата вярна драма. Нека здраве, мире и радост има, и щастие във вашия дом да не отминава. Този поздрав специален остава За семейство, което сърце събира.